Кофеин с Алекс и Момчил. Сутрешното шоу по Радио FM+. Аз съм вечния студент на вечния купон. Бях и днес ще съм. Аз съм с тежък махмурлук, напих се като чук, купонът беше тук. Аз на лекции не бях, по лекциите спях и днес поспах. Аз ще съм на всяко парти, всеки ден е парти, за какво са ми заверки. Чакам мама да прати пари и татко да ми хвърли някой лев дори. Парички трябват за нощен живот, да бъдеш студент определено е год. Аз професорите пих, колежките забих, action life is life. Аз днес ще си кофея и пак ще полудея, кажете ми на здраве. Чакам мама да прати пари и татко да ми хвърли някой лев дори. Пари ще трябват за нощен живот, да бъдеш студент определено е год. Кофеин с Алекс и Момчил. Най-усмихнатото сутрешно шоу.